această problemă este cu părere de ceas, elimina podul Sochi Brăcuri, proiectul proiectul în America de Bulgarie, pentru că și în Nasic, să gândim cu câte lecții pe zi, nu te-am avut cu lucruri. Поради от университет започна юни месец с лекции, открити лекции на тема нови култури. Сега аз съм Цвета, посветен на образованието и имам още две лекции от него. На 21-ви ще говорим за системата Джан-Пьер, която е посветена на това да открие гениални математики за всеки един от нас, макар и да се страхуваме от математиката. И последната лекция на 26 септември е посветена на това как да направим по-добри взаимоотношенията между семейството и родителите, как да включим родителите по-добре в процеса на образование. И сега ще давам думата на Мариана, като записи от Мариана. Благодаря. Вечер на всички. Чуваме ли се така? Чуваме се? Да. Накратко за института. Това е гражданска организация, която има за цел да открива, да внедрява, да разработва и да разпространява иновативни практики, системи за обучение и за преподаване по начин, по който могат да бъдат посрещнати всички цялостни нужди на всяко едно дете, независимо от училището, в което се учи. В същото време, за да може да се случи това нещо, ние работим за това да изграждаме общност от активни, смели, вдъхновени учители и образователни експерти, които не се страхуват да прилагат тези иновации и които търсят решенията винаги отвъд рамката. Значи, това не означава да не се съобразяват с това, което е нормативно решено. Но могат да се намират страшно много решения тогава, когато се научиш да мислиш отвъд тези рамки или да ги надскачаш, така че да правиш нещата по начин, по който да кара теб да се чувстваш удовлетворен и полезен и да караш децата и хората около теб да се чувстват щастливи, уверени и желаещи да се развиват, да учат и да развиват себе си като личности. Това нещо ние в момента го правим през няколко основни пътя. Единият от тях е, както вече казаха представителите, чрез внедряването в образователната система на методиката за преподаване на математика JumpMath. Вторият начин е като създаваме и подкрепяме така нареченото училище за учители, което предлага както обучение за индивидуалните учители, така и обучение за училище, които искат да направят цялостна промяна на себе си и да приложат съвсем нови модели на обучение и на организация. В един път ние сме готови, посрещаме ги, помагаме им да си оценят ситуацията, да определят ресурсите си и да планират пътя, който трябва да извървят, за да постигнат това, което искат. И третото нещо, което правим, е да участваме във всякакви форуми и дебати, които предлагат също такива решения и да превръщаме местата и форумите за среща точно в такъв модел за изграждане на екип от съмишленици и на хора, които разпространяват и правят тези неща в практиката. Така всъщност се срещнахме и с организацията, която ще бъде основният презентатор тази вечер. Тогава, когато се каже дизайн и мислене, ние се представим едни доста сложни неща. И обикновено това звучи много сериозно, така компетентно, нали, доста нали, така научно даже по някакъв начин. В същото време, дизайн мисленето е нещо, което е естествено свързано с изследователския подход и с естественото любопитство, което носи всеки един човек, надявам се, независимо от възрастта си. Изследването по начин, на различните начини, по които може да се направи едно и също нещо, било продукт или да се реализира дадена идея, са всъщност в основата на дизайн мисленето. Понякога, тогава, когато изследваме различни варианти, всъщност ние откриваме нещо, което е по-ценно от това, което сме си представили в началото. И в това е истинския смисъл на търсенето и на изследването, защото живеем във време, в което винаги има повече от едно вярно решение. И най-големият капан за всичките ни решения и в личност,
личен и в професионален и в обществен план, ние смятаме, че можем да намерим едно единствено вярно решение за всички ситуации, за всички контексти и за всички хора. Така че колкото повече хора се събираме и се осмеляваме да изследваме границите и да търсим различните подходи, толкова по-богати ще ставаме и в личен и в колективен план. Представям Цвети Камова, която ще разкаже повече за тяхната идея, за тяхната платформа. Мерси много. Аз ще се опитам без микрофон. Не желая да го държа. Ако стане тихо и не ме чувате, дайте знак и ще засиля, колкото мога. Аз съм Цвети Камова. Радвам се, че виждам познати лица и още повече се радвам, че болшинството не ги познава. От тук, защото в началото, като почнахме да говорим за дизайнерите, не повечето се познавахме. Сега вече в залата имам много непознати лица. Ще реферирам към това, което ти казвам. Много ти благодаря за хубавите думи, за дизайн мислене. Най-големият страх при дизайн мисленето и това, което най-трудно се преодолява при по-големите и не чак толкова трудно при по-малките, идеята, че може би не знаеш решението. Нали, в училище трябва да знаеш решението. С научи урока знаеш решението и всичко е ясно. Само че в живота нещата не винаги са толкова черни и бели. И идеята на дизайн мисленето е, че тръгваме с един позитивизъм от това, че може би не знаем решението. Че всъщност може би не знаем всички аспекти на проблема. И това естествено любопитство, което ни води напред, всъщност ни помага и ние да търсим, да откриваме, да се проваляме, да продължаваме да търсим, докато да намерим това, което ни строга и да създадем по-добро решение. Майка съм на две деца, Сони на почти 6, Яни на почти 4, казвам ги, защото благодарение на тях това го имам. Без тях най-вероятно щях да съм един енергиен експерт, някъде работещ по едни казуси, които може би дават добавена стойност и сега може би не. И ще започна с това, че няма как Red Paper Plane да не дойде в The Red House. Това просто беше въпрос на време да се случи. Неизбежно е да не присъстваме тук и си много щастливи, че имам възможност да дойде при вас и да разкажем при дайниска на образованието сега. Започна с кексчето. Днес чух историята, включих я в презентацията, много се смях. Първи учебен ден, 15 септември, преди 2 дни, по българската телевизия има репортаж и репортерката пита първокласника, който все още не знае къде е, кой му е любимия предмет в училище. И детето малко смутено се оглежда. Казва кексчето, защото пред него има учебници, но любви кексче. Питайки ни за кой ни е любимия предмет. Така, продължаваме напред с проекта и базираното обучение. Всички знаем какво трябва да се случи в образователната система, защото вече много страни, много хора ни говорят за това. Има конференции, има много статии. Не е ново. Говорим за едни и същи неща. Говорим за развитие на умения, говорим за връзка с пазарната труда, която се губи, говорим за бъдещето на машините, на изкуствения интелект, който не знаем какво ще се случи, но то ще дойде. Говорим за това как трябва да учим чрез преживявания, как трябва да учим чрез изследване. В общи линии картината е малко или много ясна. На глобално ниво нещата, даже има доста страни, в които са предприети стъпки, това да се случи. Но, за да можем да сме наясни какво правим, линията трябва да бъде обърната. Първо трябва да има визия защо го правим, това, което говорим, какво целим, каква е общата картина, на къде се движим и мисля, че тук въпроси няма. Какво правим? Горе-долу е ясно. Работим в уменията на децата, променяме как изглежда физическото пространство на децата, за да може те да учат по-активно. Правим, вкарваме дигитални технологии, за да можем да насърчим това бъдеще, което ще се случи, да е малко по-скоро и да е малко по-познато за децата. И идва третия въпрос. Имаме визията, знаем какви посоки ще се развиват нещата, но как се случват нещата. Една тема, която в бизнеса е много позната, защото точно там лежи успешността или неуспешността на една стратегия. В образованието сякаш не обягваме.
тези страни, които даваме за пример, са намерили добри начини как го правят. Имат методи, имат инструменти, с които нещата се случват. Ние имаме свой отговор на въпроса. Ние вярваме, че методологията дизайн мислене, така както Мариана описа, дава една добра основа на учители и родители да бъдат овластени, да могат да създават за децата. И едни деца, които да помогат да се развиват в среда, която стимулира знания, умения, която стимулира учене. За учене има предвид желанието да учиш през целия живот. Идеята, че ако не учиш, не се развиваш. Идеята, че ти можеш да се развиваш и зависи само от теб. Нуждите на днешните деца растат със скоростта, с която технологиите се опитват да сграбчат, технологиите се опитват да сграбчат тяхното внимание. И всеки един от вас, тук ще направя кратка пауза, колко са учители, само да вдигнат ръка, без значение на колко са годишни деца. Добре. Колко са дошли в качеството си на родител? Добре, имаме баланс на залата. Знаем много добре, че има, опитваме се в средата, в която работим и със средствата, които имаме да подобрим света на децата. Без значение дали от дома или от учебна среда. Знаем, че като тези от вас, които са педагози, включително напрежението се усеща и върху родители, че трябва да успяват, защото иначе рискуваме провал на децата. Те няма да се справят, те няма да успеят. Но в общи линии всички предизвикателства, които говорихме и в класната стая, и от дома, звучат еднакво. Но всяко училище и всяка среда е различна. И точно тук дизайн мисленето ни помага като метод. Да сведем, да намерим едно решение на предизвикателствата, които са около нас, които помага нашето конкретно предизвикателство да бъде решено в нашия конкретен свят. Само да изчакаме да влязат. Мислене, както ще видите,
Взели сме да работим много с post-it notes. Там, където има post-it notes, това е сигнал, че най-често метода, по който се работи дизайн мислене, защото много е символично. Всеки цвят, всяко лище е идея. И така както идеите могат да се копират, само лището не значи нищо. Самата идея, без някой да предприеме нещо да я направи, да я копира с други идеи или да оцени като успешна или не, няма значение. Идеите се групират, тестват се, тогава работят и имаме гараж за идеи за тези, които не са толкова работещи, колкото останалите. Ето ги малките ръчички, които много се радват на цветни лищата, които по същия начин и с по-голяма лекота приемат, когато тяхната идея работи или не. Това е мисия архитект от нашата програма с мисии на Рефлейтърплен, където децата се опитват да създадат сграда за забавление. Това е сградата за забавление. И все пак, какво е дизайн мисленето? Беше ми трудно да го разбера, работила съм много години с проекти, аз съм project manager и съм свикнала проекта да има една така много стабилна структура, по която се развива. Дизайн мисленето започва с това, че е нагласа. Това е определено виждане за света. То е безкрайно оптимистично и позитивно и създава увереност, че ние можем да създаваме работещи ефективни решения за един по-добър свят. Можем да посрещнем всяко предизвикателство по начин, който да направи, да потърси и да намери работещо решение. Тази позитивна нагласа ни дава увереност в собствените способности, че можем. Можем да търсим, можем да тестваме и можем да намираме. И това и да го предлагаме на децата, когато работим за деца, защото край на това започва от нас. Тоест, процесът се фокусира върху хората. На английски се казва human-centered design, защото това е процес, метод, който изхожда от нуждите и потребностите на хората. Работи се в екип винаги навсякъде, защото колкото повече глави и мозъци, толкова по-добре, защото нашата идея може да бъде много успешно надградена с чужда идея. Затова екипите по дизайн мислене, когато събират екипи в компаниите и в организациите, са с много различни специалисти, защото за да решим ефективно един проблем, имаме нужда от различни гледни точки. Ясно е, че ние сами не можем да ги генерираме. Най-добре е, когато имаме някои отстрани, които да ни помогнат да видим проблема по-ясно. Оптимизъм. Това е един повторяем процес, вече доста отработен. Това е методология на 30 години, който ни дава сигурността, че следвайки го, ние ще стигнем до края. Няма как да стигнем до средата. Дава ни една вяра, че нещата ще се случат, защото разполагаме с ясни стъпки, разполагаме с повторяеми действия, разполагаме с инструменти, които да използваме. И това, което много се нарави на дечицата, когато го правят, е, че той разчита на експеримента, по него има експериментиране, защото ние трябва да тестваме. Трябва да видим измежду много опции, които сме набелязали, кои са тези, които работят най-добре и кои са тези, които могат да се комбинират, които отпадат, но за да го видим, ние трябва да го тестваме. Учим се от грешките си и се опитваме в рамките, в които всеки един от нас има като място, средства, екип, време, да намести такова решение, което да помогне нещата да се придвижат напред. Така че накратко, дизайн мисленето представлява увереността, че нови и по-добри неща са възможни и вие можете да помогнете те да се случат. Защото вие сте хората, вие сте в пряк контакт с тези, за които създавате. Това, което е най-трудно, примерно при компаниите, за да караме служителите да стигнат до клиентите. Учебен свят е фантастично, защото вие всеки ден сте сред тези, за които се опитвате да създадете по-добри решения. Родители, учители, директори, администрация. И в комбинация с тях вие действително можете да бъдете сигурни, че създавате ефективни решения. Ще дам няколко примера. Единият от тях, около 1 милион дечица всяка година, основно в третия свят, се раждат преждевременно и недоносени и 80% от тях не успяват да оцелеят. Най-голямата фондация, която в света, която се занимава с недоносени деца, се обръща към Станфорд, където дизайн мисленето е създадено, продължава да се развива и се обучава всички кадри по дизайн мислене в света. И казва, имаме нужда от по-ефтин ковьоз. Защо? Защото един ковьоз струва 20 000 долара, ние не можем да оборудваме
имаме всички медицински центри в третия свят с такива кубиози. Ако вие намерите начин да създадете по-евтин кубиоз, съответно ще има повече кубиози и децата, повече деца ще стигнат, ще успеят да оцелеят в света. И като едни студенти по дизайн мислене, те казват, да, чудесна идеята, но в дизайн мисленето никога нищо не тръгва с идея, а тръгва с потребностите на хората. Няколко стъпки назад. За да видим действително решаваме ли проблем и какъв проблем решаваме. В продължение на 6 месеца 15 специалности обикалят третия свят, за да видят какъв е проблемът на вносените деца. И установяват, че 80% от тези деца не стигат в болница, където има кубиоз. Те се раждат у дома, семействата са в крайна бедност, не могат да четат, не могат да пишат, не знаят как да се обърнат за помощ и към кого. И всъщност не могат, децата не могат даже да оцелеят този 4 часов път, който е в най-близката болница. Намирането на по-евтин кубиоз няма да реши проблем, защото това не е проблема. Проблема е друг. И създават Embrace, който съществува в момента и който, благодарение на който много милиони дечица вече успяват да оцелеят в света. Струва $20. Това е одеялце, което е пълно с полимери, живота на който е около 8 часа и което помага на децата в домашна среда, когато се родят, да стигнат до болница. И там да намерят кубиоза, който трябва да оцелеят през следващите няколко месеца. Още един бърз пример, който е свързан с сайта на Бостън, бостънския правителствен сайт, който изглежда като всеки един нормален сайт и като Софийския сайт. Ако го отворите, ще видите също, на Софийска община сайт изглежда по същия начин. Той е по департаменти, ако имате някакъв проблем, се опитвате да се ориентирате в кой департамент и когато вашия проблем. Само че дизайн мисленето тръгва с потребностите на хората. И нашите проблеми не са в департамент култура. Нали, ние нашите проблеми са малко по-комплексни. Това е когато децата решават да правят проекти, това се доближава до реалния свят, отколкото когато учат по предмети. След половин година бостонският сайт е напълно трансформиран благодарение на процеса, както работи в момента, можете да го проверите. И то е ориентирано по нуждите на хората. Нуждите на хората са: зимата наближава, стартирате бизнес, имате кола в града. И всъщност целият сайт е ориентиран около хората. В пъти по-полезен, да, действително много по-труден, защото трябва да прави връзки между различните департаменти в Бостън, но в момента, както можете да видите, това е един пример за как можем да ориентираме света около нуждите на човека, а не да го нагласим според нашите виждания. Дизайн мисленето е процес, който е кръгов, той се повтаря и той е целенасочен процес за нови и уместни решения, които да имат положително въздействие. Това е прословутия двоен диамант на дизайн мисленето. Защо? Защо съм го дала? Защото проблема идва в средата, не е тук. Идеята идва към края, не е в началото. Това прави процесът успешен. Той стартира с проучване на нуждите и потребности, за да видим какъв проблем решаваме. Изследва тези, които от вас знаят, дивергентно мислене, конвергентно мислене, дивергентно-конвергентно. Тоест отваряме, затваряме, за да можем, когато опитваме да намерим проблема и направим проучване за това, какви са нуждите, какви са потребностите, от цялото количество информация, която сме събрали, да затворим, стигнем до един проблем. След това да отворим, намирайки възможно най-голям спектър за възможни решения на този проблем, и след това да затворим, избирайки един друг, който да се фокусираме, който да тестваме и да видим работи или не в ситуация. Освен тази прекрасна двойна картинка, дизайн мисленето ни дава един набор от 36 инструмента. Всеки един от които това звучи абстрактно, какво означава инструмент. Инструмент е техника, която ни помага в конкретна ситуация да постигнем конкретна цел. Например, как да брейнстормваме, за да има максимално количество идеи. Как да групираме тези идеи. Как да остане само една ефективна идея.
как да визуализираме идеите си, как бързо да съберем информация от хората, за които ще създаваме. И така, 36 различни техники, които ни помагат да се движим напред и да знаем, че прогресираме, и ни дават сигурността, че действително този конгрес е в нашата посока. Добре, за какво не е дизайн мислене в образованието? Дизайн мислене в образованието не е нова тема. Страните, в които дизайн мисленето като методология в бизнеса съществува, това са основно Америка, скандинавските страни, част от западния свят, където е най-разпространено и се използва много активно в образованието за промяна на някакъв аспект. И ще давам и примери. Създаване на нова училищна система. Перу, 2012 година, най-големия бизнесмен в Перу, магнат, се обръща към една от големите световни компании за дизайн мислене и казва: аз искам да създадете достъпно, трябва да е до $130 на месец, много качествено и училище, което като модел лесно да бъде да се репликира. Така че аз след 5 години да имам 30 училища като това. Защо? Защото аз имам нужда от средна класа, която да потребява моите услуги. В Перу няма такава средна класа. Аз имам аптеки, финансови институции, банки и имам нужда от нова средна класа. Та, за да я имам, трябва да се я създам. Как се създава нова средна класа? С добро образование. Една година по-късно се среща с много учители, много родители, много деца. Стига до създаването на нова скулс, можете да ги видите, те съществуват в момента са 37. 2012 е стартирал проекта. Училища, в които е $124 на месец таксата. Перу преди 4 години е на 65-то място, 65 в образователната система. В момента децата, които завършват и нова скулс, които са 20 000 в момента, са три пъти по-висок резултат по български математика и 2 пъти по-висок по комуникационни умения, явно се мерят. Е, се казва много лично по български, защото как ще имаш съди резултат по български? По български ли казвам? По език и математика. Хубаво, че ти слушаш. И училището работи така. Цялата система на база, на която вътре е изградено училището, е трансформирана. Много разчитат на онлайн източници, като Khan Academy, за старите преподаватели. Трудно в първо да се намерят качествени преподаватели. И затова старите преподаватели, всички техни записки са прехвърляни в онлайн файлове, за да може, когато дойде нов учител, той да може веднага да влезе в класна стая, да започне да преподава с разработен материал. Училището е модулно, като стените на стаите могат да се отварят и затварят, така че при нужда един учител да взима 2 класа. Използват се всички пространства за учени. Градината на покрива, всичко, което е в двора, децата учат индивидуално, като се групират по нива, за да е по-лесно на учителите. Напредналите нива по език заедно, по математика тези, които имат нужда от допълнителна подготовка, също се групират, така че образованието да е ефективно. И едва... Може ли един въпрос? Каква друга цел имат освен да създадат средна класа? Тъй не в тази цяло много интерес. Да, да се ли? Има ли такъв критерий въобще? Дали деца да също си? Да. Със сигурност 20 000 деца, които би имало възможност да не получат образование, в момента се получават с доста качество. Това могат да бъдат студенти и родители и изобщо ни са на идея. Не могат да кажат как децата са щастливи. В смисъл това е доста субективно, дали се чувстват добре в училище, е дали нещо малко по-обективно за критерии, но няма представа дали се чувстват добре в училище. За цялата концепция, така каквато съществува, е била да се създаде система, която да повиши образованието в Перу. Тоест да може деца, които е било възможно да не стигнат до училище, все пак да получат много качествено образование и те действително го получават в момента. Какво е като тип, ако това ме питате, в смисъл, ако това ме е неща? Какво е качествено образование? Говоря системите за децата. А в Финландия ще е различно, така че въпросът е да се може да се дискутира. Да, окей, окей. Значи, това е съвсем друго.
Това, което за да стимулираме истински иновативни училища в контекста на нашите иновативни училища, ще дам пример с фондацията на Green Jobs, пак в Америка, която самата фондация работи с дизайн мислене. Тази година, миналата година цялата вървеше конкурс, в която ExcuSchools, не знам дали знаете, в която трябваше да се избере модел училище, който да повишава нивото на образованието, да предоставя един различен поглед върху уменията, върху това как децата ги придобиват в гимназия, гимназиален клас. И този модел щеше да бъде спонсориран с 10 милиона, за да може да се развие и да се рефлектира с течение на годините и да могат други училища да възползват. Не успяха да изберат едно, успяха да изберат 10. Това са 10 иновативни училища, в които сега се инвестира във всяко едно от тях по 10 милиона, за да може да се превърнат в модел, да видят кой модел е добър и този модел да стане да се отвори като общодостъпен, за да може да се приложи в целите Съединени американски щати. От тези 10 училища, 8 работят с дизайн мислене. Как като вътрешен процес, на база на който изгражда, зависи някой от тях програма, други административно. Във всяко училище има различно ниво, на което то все пак е метод. Можеш да го прилагаш на различни нива. Ето тук виждаме, тук се прилага като иновация. В смисъл някой създават иновацията с дизайн мислене. Различно е на сайта, може във всяко едно да се влезе и да се разгледа индивидуално какво точно е. Например, има някои, които предлагат различни варианти на проектно-базирано обучение. Има проектно-базирано обучение, базирано на околна среда, проектно-базирано обучение, което е базирано на експерименти и експериментално учене, така че всеки си има модел, който следва. По-интересно е, ако не би си програма, да говорим от някакво, да поговорите и много време за приложението на дизайн тинкинг в преподаване. Сега малко по-нататък. Слизаме надолу. Почваме от системата, влизаме сега в момента, това е генерално като административни процеси. Влизаме с ключовите умения и проектно базирано обучение, където представяме paper plan. Нямаме с какво да се сравним в световен мащаб. Това са готови проекти, всеки един от които е процесът дизайн мислене, филтриран през, адаптиран за детските, за ползване на деца. Тоест те минават през цялата методология и инструментите вътре са адаптирани така, че са като голева игра, занимания, енерджайзери, за да могат те да минат през процеса по лек и увлекателен начин. И още нещо интересно, конкретен проблем, свързан с здравето на учениците. Учебният регион в Сан-Франциско, Сан-Франциско School District, установява след доста години работа, че милионите, които изсипват за безплатна храна на учениците, всъщност са напразно. 57% от децата, които могат да ползват безплатен обяд, не го правят. 13% само от децата, които могат да си плащат, за да получават обяд, го правят. И само 2% от учителите са крайна стол. И пак, тръгвайки с идеята, казва, проблема е в менюто. Просто менюто ни не е модерно, не е адекватно, ние трябва да имаме някой, който да преобрази менюто, за да може храната да се използва. Тръгват с дизайн мислене и се оказва, че проблема не е в менюто. Дизайн мислене тръгва от децата, месеци наред, различни екипи с различни специалисти наблюдават как децата се хранят. И установяват, че децата в различните групи се хранят по твърде различен начин. Например, учениците, които са предучилищна и начална училищни класове, обичат да се хранят заедно, комунално, като бюфет. Тоест да са заедно на маса, да си говорят, да си разсипват храна, това ги кара да бъдат щастливи. И съответно, те създават начин на хранене, който влиза до логиката на малкото деца. По-големите деца имат напълно различна потребност. По-големите деца искат да могат да избират храната си, да си я поръчат предварително, да я вземат веднага и да се съберат на групички, да се хранят дори на място, което не е свързано с училището някъде много.
имат възможност, както аз вече казах, нашите почивни станции едно време беше така, да си заявяват храната предварително и в контекста на техните навици да могат да връщат обратна връзка след всяко хранене. Какво ми харесало, какво не е било наред, какво ми било да се получи по-добре. На регулярни срещи с учителите също се установяват проблеми. Учителите искат да имат свободата да се хранят заедно, когато искат да се хранят заедно, да се хранят с децата, когато искат да се хранят заедно, но те да решават как да се хранят. И съответно, в рамките на една година цялата система за хранене в Сан-Франциско се преобразува, работи в момента така и базирана на поведението в момента е доста успешна. И в ежедневната работа на учителите в класната стая дизайн мисленето може да се приложи към всеки един конкретен проблем, към всеки един конкретен учител. Не съм дала един, помишлено предположих, че ще има много въпроси и съм дала разнообразни примери за това в какви сектори се прилага дизайн мисленето в момента от различни учители. Училищната библиотека, как можем да усъвременим? Как мога да помогна деца в неравностойно положение и от младсинства да обогатят речника си? Как мога да провокирам учениците си активно да търсят знания в области, които са им непознати? Как мога да предизвикам интерес към световната история сред учениците си, използвайки по-ангажиращи методи? Как мога да вдъхновя учениците си да развият интерес към проблемите на околната? Как можем да преосмислим процедурите на оставяне и взимане на децата в нашето училище? На всички тези проблеми дизайн мисленето може да отговори като процес и на всеки един друг конкретен проблем, защото в крайна сметка всяко училище е различно, всеки учител е различен. Защо? Защото метода е изключително гъвкав. Това го прави адаптивен към големи проблеми, по-малки проблеми, към по-комплицирани проблеми, към проблеми, които имат различен състав. Например, ако имате проблем, който засяга регионален инспекторат или само учителите на вашето училище, т.е. няма значение какъв обхват на самия проблем. И въпреки, че гъвкав и адаптивен, това не го прави незадълбочен процес, както каза Мариана в началото. Това е процес, който има много, много добър инструментарий, много техники, които помагат нещата да се чистят, за да вървят напред. Това е неговото голямо богатство. И ако трябва да запомним едно нещо за дизайн мисленето, нещо, което го отличава от останалите методи, това е, че той поставя хората в център. И вие като учители, които се занимавате с деца, вие сте сред хората, за които се ставате. Това е метод, който ви идва инстинктивно, защото вие всеки ден ги наблюдавате. Вие всеки ден отчитате кое работи и кое не. И вие се опитвате естествено да дизайнвате, да създавате решения, които да правят светен колбър. Тоест това не ви е чуждо. Просто подредбата и инструментите, това което е богатството на метода и което не всеки от вас познава, са нещата, които го правят успешен. И го карат да има този позитивизъм, че можем да преодолеем трудностите. Ние, като организация, се опитваме да правим това. Опитваме се да говорим и да създаваме продукти, които да овластяват децата, учителите и родителите. Вярваме, и това е нашата цел, че голямата ни цел защо? Е, че вярваме, че децата трябва да могат да създават и да подобряват света около себе си. И ние вече знаем, че те го могат. И го могат още от три. По свой начин, не защото колкото по-рано, толкова по-добре. Не ме разбирате погрешно. Просто на това е възрастта, в която те вече имат потребност и имат възможности като умения, те да създават смислени решения и да осмислят средата около тях, като поставят под въпрос малките и големи събития в живота си. И когато говорим за 3, 4, 5, 6, влизаме в ранно детско развитие. Когато ние говорим за деца в ранна фаза на детско развитие, най-често ни казваме, това са проблемни деца. Те другите са окей, но тях уменията им са развитите, няма нужда никой да се грижи за тях, света за тях е едно чудесно място. Но не, ние мислим, че всички деца,
по-рано започнем да ги развиваме, толкова по-голяма сигурно ще имаме, че те ще се справят живота си напред, защото ние не знаем какво ще се случва за напред. Какво се случва в контекста на България? Ще започна така, както завърших. И ще мине по-бързо. Не съм сигурна, че имаме обща визия и знаем къде върви. Когато говорим за какво правим, имаме доста откъслични политики, които по един или друг начин разглеждат проблема. И когато голямата картина не е ясна и надолу не е ясно, най-често ще използваме едно сравнение. Там, на където хората се опитват да говорят за електрически коли, да строят станции за електрически коли, ние все още имаме един двигател с вътрешно горене, който са кърпани тук и тук и тук, защото се разваля. И на тези три хикса, аз ще кажа три щастливи новини, с които ще завърша. Имаме си наше иновативно училище в Разград. Има ли някой от Разград? Вие за това училище? Диана, да, тя е. Един път, като се запознаете с нея, става завинаги. Диана е чудесен директор, който прави много за училището. Тази учебна година всички първокласници четири паралелки започват по ред 5% програмата за проектно базирано обучение. Втората новина е, че има един наръчник, който е дизайн мислене за образователни експерти, който ние превеждаме в момента, той ще е безплатен и живот и здраве до 2 месеца може би ще бъде наличен и всеки един от вас може да го има. Той е наръчник, който дава практически съвети как в класната ви стая, във вашата среда. Можете да прилагате инструменти, как да ги подреждате, така че да стигате до желаното решение. И завършвам с третата голяма новина, че с училище за учители съвсем скоро ще стартираме курсове по дизайн мислене за учители, които всеки един от вас, който има желание и интерес, може да се запише и да участва. Благодаря на всички! Няма визитни картички, това ми е мейл, аз отговарям. Снимайте си го, запишете си го, много. И очаквам въпроси. Дали можете да споделите тази презентация в събитието, което е в Фейсбук? Да, ще е експортно и ще споделя. Нещо по дизайн мислен, как става, как работи, защо работи. Ми хубаво е нещо и кажете, защото иначе ти нещи неща, които чуват с други методи също, които същите. И трябва му нещо, за да се хване да видите какво различава дизайн мисленето от други държави. Дайте пример за друг метод. Че хората са в целта, нали, средата на цялото образование, това е абсолютно за парадигма. Тя не е. И се хвана за нещо специфично, ако може, разбира се. Да, но аз малко не разбирам въпроса, но това е метод, който работи за бизнес, институции, организации, правителство. Идеята да поставяме човека в центъра, си се като се казва, казах, има център дизайн, това е дизайн, който ориентираме по човешки. Как има ученика в центъра на образователния процес, когато има въобще европейска логика? Може би, ако разкажете на някакъв пример, успешен за проблем, тези проблеми, които казват, че те като имат някакво решение. Това е някакъв проблем. Идеята на методологията е, че когато тръгнем с човека, ученика, родителя, зависи за кого създаваме решение, е много вероятно да намерим правилния проблем и да потърсим много множество решения, между които едно, две или три ще се окажат в правилния посок. Метод работи за това, то е структуриран по начин, по който го прави и всички инструменти са направени така, че да доведат до успешен край. Тоест няма как да разбираме какво да се загуби, особено когато създаваме решение. Можем да го приложим към всичко, към учебна програма. Как да направя български език достъпен за деца, които не говорят български в първи клас. В смисъл, всеки един индивидуален проблем и учител може да бъде посрещнат, без значение да ви става просто ученик. За нещо на регионално ниво, но общичко е на учване. А учване не е по-често за да ти отговорите на това да направя български език. Това учване е в
Да. Може един проблем да го разгледат от множество страни и най-вероятно ще се окаже, че той не е само при вас. Той съществува в множество различни гледни точки. И оттам нататък, опитвайки се заедно към това решение или избирайки посока на действие, след като един процес, който е отработен, може да определим нещата до края. Това е идеята. Аз може да се опитам да се. С едно мое разбиране, което имам усещането, че повече от колегите имат според мен. Вие говорите за проблеми в образованието от гледна точка на администрацията и методите, които се използват методологиите. И това, което приема на мен, ме интересува също е как можем да използваме дизайн тинкинг подхода за процеса на преподаване. Това е разликата е в това, че докато с едното дефинираме. Докато с едното дефинираме проблеми реални в момента на образователната ни система, с другото можем да дефинираме едни малко по-имагинерни проблеми, които са се случвали в миналото. Например, ще дам един конкретен пример. Какъв е бил проблема, пред който е изправен Франсис Крик, за да покани Джеймс Уотсън, който реално измисли идеята, т.е. създава реална теорията на двойната спирала. Мисля, това между другото е проблем, който може да го разгледате съвсем сериозно с проектно базирано обучение, защото историята е 57 годишна, не ли сме сложили. И дава много информация за това как се развива на науката. Примерно, кажете ми ваш казус. В смисъл, вашия казус. Вие сте учител, или? Да, преподавам. Да, какъв конкретно ми кажете какво е вашия казус, защото аз се опитам да изчерпя различни. Не мога да ви кажа, ако използвате дизайн тинкинг, вие трябва да разберете какъв е моя казус. Извинявайте. Съжалявам, че така ви отговарям. Вие така казвате. Идеята ми е, за мен аз нямам проблем. Аз искам да правя преподаването по-интересно. Искам да разбера как дизайн тинкинга, т.е. как вие сте открили, че дизайн тинкинга може да промени и разнообрази работата с децата в извън класната сфера. Това не е въпрос. Ние имаме два начина, по които използваме дизайн мислене. Един е като метод, който по принципа не е разпространения метод в света за създаване на работещи решения и иновации. Използва се от Google, включително. Като метод е известен, инструментите са известни, вървят обучение, може всеки един, който желая да го прилага, да се научи как може може да използва само инструментите в класната сте, зависи какво искате да постигне. Ако искате да дадете инструменти на децата, които да им помогнат да работят заедно в екип, защото всичко работи в дизайна си, то базира в съвместна работа. Как, например, в кой предмет преподавате? Там на компетенция имам акредитация, преподавал съм биология във времето, преподавам една фундация, акредитиран дизайн тинкинг, Станфорд също съм. Така че широка работа. За това да питам как го правим. Как го правим в образованието? Правим го по много начини. Има начин да предоставим методологията, което правим ние, за живота и здраве с Института за прогресивно образование. Ще го правим точно от учители, за да могат те да намерят решение на казуси, които ги вълнуват било от конкретния предмет, било от някаква друга сфера, например, към това са родители. Второто, което правим, е тази програма с проекти. Това са 12 готови проекта. Ако не познавате, защото го знаете толкова добре методологията, всеки ден, който прекарва децата през един процес на дизайн мислене, който е адаптиран за тях, е тристъпков, по тази причина не е тристъпков. Тоест, такива дечица минават през един много готин и весел процес, не усещайки, че научават инструменти за справяне с различни ситуации. По степен преподавате едно. Да, в смисъл седете на как учите децата на пати. Мисля, че това е много интересно. Децата... Аз имам много сериозни проблеми с съкръщаването на разстоянието на преподавател ученик, който стандартната образователна система в училище следва и продължава да го поддържа като казус и създаването на емпатия от двете посоки. Съответно, предпочитите, които са в това предучилищна възраст, нещата са малко по-лесни, защото не са влязли в състезателен режим. Предпочитите, които са влязли вече в образователната система, им е много странно как така не се състезават, защото работят по групи, те не могат да се върнат в различни ситуации, защото работят по различни казуси.
емпатията и опитваме да създадем с влизане в глупки дъня, защото всяка мисия е професия. Архитект, космонавт, изследовател, метеоролог. Опитвайки се да влезем в глупките на метеоролога, да видим къде работи, как работи, да сработим аксесуар за нулева игра, ако има съответната професия, малко по малко ние се опитваме през дните да влезем в нея и да изградим емпатия към една професия, която е чужда, един свят, който е различен. Това е емпатия към професията, емпатия в екипа, те работят екипно от началото на проекта до края. Емпатия към преподавателя. Преподавателя в нашите мисии, тук има хора, които са играли наши мисии. Емпатията към преподавателя е една друга тема. Преподавателя, както в дизайнерството, където са ви обучавали, е фасилитатор. Той не участва в екипите, той е този, който им помага да се движат напред и им се действа там, само когато има нужда. Колко от вас, сега тук в последните дни,
са принудени да направят годишните си тематични разпределения за училище, не сполагащите се по нормативната уредба 6 колони, с 9 колони. Благодаря ти за това. Благодаря ти, че от началото. Искам да попитам. Значи, след като е казано в един стандарт, колко неща трябва да има в едно годишно тематично разпределение, въобще не спори в момента трябва ли да го има или не, защо всеки един учител казва, ама щом някой не иска 9, значи аз това почвам да ги правя в 9. Не, значи това е годишно тематично разпределение години наред, нито един учител до 2015 година не си беше направил труда да разбере, че никъде не беше записано в никакъв нормативен документ. Това знае ли всеки един учител? И в продължение на десетилетия, да, до като излезе наредбата за общо образователната подготовка в края на 30 ноември 2015 година, това годишно тематично разпределение не беше вписано никъде в нормативната уредба. Никой не протестираше и не питаше защо. Няма как това нещо да дойде отгоре. За съжаление, аз трябва да кажа, че аз го проблематизирах и в опита си да кажа да пазме тебе за поваха в нормативна уредба, което е супер, нали, така, неправилно. Няма вече, просто, нали, това е нещо, което нали, трябва да го споделим. Но тук нататък, значи всеки по някакъв начин трябва, нали, да протестира. Не съм очаквала да бъде този резултат, нали, така, от моят протест. Но това е някакво усилие, което примерно аз съм направила, нали, благодарение на усилията на института и на организацията. Но 12 000 учители бяха преди една година в София. 14. Так, бяха ли? Така, какво поставиха тези 14 000 учители като проблем? Разбирате ли, можеше революция да се направи. Ако тези 14 000 учители бяха излезли и бяха казали това, от което не са доволни. Значи това са много различни варианти, през които ние можем да кажем мнението си. Тогава, когато не можем да се сетим как директно да го приложим в преподаването си по даден учебен предмет, можем да се сетим за тези неща, които по същия начин, както с годишното тематично разпределение, ние репликираме всяка година без да се замисляме. Правилника за дейността на училището. Как го създаваме? На какви нужди този правилник отговаря? Как правилата вътре, които записваме, посрещат нуждите на децата, на учителите, на родителите? Родителските срещи. Как правим тези родителски срещи, така че да са полезни на участниците в тях? Как сега ще правим механизми за управление и предотвратяване на насилието и на агресията? Как стигаме до това, което работи? Как включваме хората, така че да се чувстват полезни? Ако не можем в момента да се сетим как да променим българския, нали, на Web Design Thinking, нека да се опитаме да направим с други неща, които са много по-отворени и които всъщност трябва да създадем като продукти, но по начин, по който да ни носи смисъл. Така е, значи, от мен само този коментар. Това си Юлиан Джековски. Ще в Google ще излезе повече информация. Ние 90-та година написахме един законопроект, след това направихме едно училище, сега то е национално. Национално училище София, тогава беше 151-то. С повече от 200 учители и около 1700 ученика. Като и Бет Лолова, Александра Райва, там и така нататък. Примерно и Байло Скайя. Понеже имаше и профил театър. Професионални профили. Сега, значи това е история. Сега обаче се опитваме да разберем други неща. Първо много така се радвам, че Design Thinking ни дава една нова, т.е. една постановка от Янош Корчев, че правото на детето на грешка и че не трябва да се оценяват грешките, трябва да се оценяват постиженията. И в този смисъл наистина да бъдем позитивни. Грешката също е добър резултат, защото върши работа, стига да се учим от нашите грешки, не само от чуждите грешки, не само от нашите собствени.
но какво пък по-хубаво, това е въобще да се учим на грешките, но когато се оценяваме, да се оценяваме позитивно. Но в този смисъл насилието, за което пак стана дума, самата система упражнява насилие чрез оценяването на грешки, чрез понижаване на самочувствието, чрез развиване на комплекса за вина и така нататък и така нататък. Така че правим промяна, промяната е съществена. Но дали да правим предложение на Министерството за промяна? Сега, ако искате да направите една хубава сграда, дали ще се обърнете към министъра на строителството и регионалното развитие, мисля, че по-скоро ще се обърнете към архитект. Така трябва да е в образованието, но кой знае защо ни е така всички, включително и аз, страдам от етатизъм, т.е. държавизъм, т.е. очакваме държавата да ни направи щастливи, да ни реши проблемите, красиви, да ни направи дизайна. Наивно е да очакваме санитарния инспектор да направи нашия дизайн вкъщи или дори в обществената среда. Това, което мисля, че сега бих задал въпроса, колко от присъстващите така са с нагласата да се захванат, да правят промяната, а не да правят предложение към Министерството и когато някога някакви администратори променят някакви регулации или не дай си Боже пък направят някакви проекти, чрез които да решат проблемите на образованието. Защото самото решаване на проблемите на образованието е от една страна коучинг. Тук има един колега от Чили, който е коуч в такъв коучинг център на един от южните университети на Чили. И там също по подобен начин, както и дизайн тинкинга, има такъв инструментариум за екипна работа, за работа в тандеми, за работа в екипи. Докато вие разбирате, че цялата образователна класно-урочна система, нали, тя е адресирана към индивидуализма. Там груповата работа, екипната работа се наказва, защото тя е подсказване, нарушаване на дисциплината. Вие там знаете що говорите. Значи нарушаваме дисциплината, подсказваме и пречим на учителя и така нататък и така нататък. Значи тази промяна можем да я направим пак тръгвайки от нас като личности. Тоест новото образование, аз бих го нарекал човешко образование. Човешкото образование поставя не хората, а човека и личността. Личността е институцията. Мене ме интересува интересуваме учебния план и програма на личността. На Иван, на Красимира, на Стоян. Пет пари не давам за средната болнична температура в Пирогов, тъй като там, ако имам, ако дъщеря ме е там или Иван, Стоян и така нататък, мен ме интересува неговия статус. Същото и в училище. Какво ме интересува средния успех? Никакъв смисъл няма това. Празно няма съдържание, няма смисъл, няма сравнимост, защото няма необходимост от някаква състезателност, някакви неща, които са неадекватни, ако ни интересува индивидуалното личностно развитие на отделния човек. И другото е, че knowledge вече не е никакъв power. Знанията – zero. Нали, защо? Защото Google осигурява вече и сега, а след някои друга година съвсем, нали, че сърчването, нали, търсачката ви осигурява по-висока скорост от спомнянето в вашия биологичен чип, нали, без да ви имплантира нищо. Само ви препозиционира някои енергийни и други такива проекта. И вие си решавате този проблем с спомнянето, сетих се, научих и така нататък. И възниква въпроса за компетентностите, което не е само умение. Както казваше Хайтов, едно е да искаш, друго е да можеш, а трето и четвърто да го направиш. Ето, това е компетентността в трето и четвърто. И най-простият модел, как ще отидаме от знания към компетентности, е като накараме правителството да си направи министерства и агенции по учебния план. Значи, нека си направи Министерство на физиката, нека си направи Министерство на географията, а пък ние ще направим, а ние ще учим децата да бъдат туристи, да пътешестват, защото има Министерство на туризма. Нали, ние ще им дадем транспортни компетентности,
защото училището им губи 19 години без една шофьорска книжка, без да ги научи да карат велосипед. Ние ще ги научим на кулинария, защото все пак храненето е нещо важно, ето вие го видяхте. Нали? Да не говорим за такива хубави хора като Джейми Оливър, които смятам, че са и наши съмишленици във всяко отношение. Нали? Тоест, от едната страна имаме компетентно правителство с министерства и агенции, от другата страна имаме некомпетентни граждани, които го занимават с някакви абстрактни науки. Като все пак и Коменски е казал, че изкуствата трябва да доминират, да преобладават пред науки. Така че сциентизма, защото ако говорим за дизайн мислене, аз ще кажа, защо не говорим за дизайн чувстване? То е също толкова важно, колкото и дизайн мислене. Изобщо ние все пак сме доста рационалистични, а живеем вече на време, което наистина преживяването, индивидуалността, човека. Да, благодаря ви, това беше така моята претесита. Понеже човека много често се учи не и с теория, а с практика, т.е. дали има някаква възможност да споделите пример, който е по-скоро свързан с подхода на учител към ученик, който е използван дизайн мислене, както дадохте пример с решението на проблем с столовата в Сан-Франциско. Т.е. на мен е просто това, тази част ми е интересна и ако може някакво кейс стади, може би да се сподели в по-късна етап, ако сега не се сещате, но наистина специфичен пример, който се използва ясно методологията и се вижда outcome, т.е. резултата от методологията в такъв проблем или ситуация. Вече ще ги разделим на две части въпроса. В Америка има една организация, която се казва Teachers Guild, която са учители в различни училища, топ училища, по-обикновени училища, по-бели училища, по-микс училища, които използват дизайн мислене, т.е. са обучени да използват методологията. Само в чата им, DTK12 чат се казва, можете да го следвате и в Twitter имат, и в Facebook имат и така нататък, има 3 милиона учители. 3 милиона учители, само САЩ, които прилагат методологията. Всеки един от тях за свой специфичен казус. Сигурно милиони и половина от тях са го прилагали, за да подобрят взаимоотношенията си с децата в класната стая, защото има класни стаи, които са с много бедни деца, които трудно четат, които като се върнат вкъщи, никой не помага, никой не следи какво прави. Има такива, които са в United Nations, примерно School, където говорим за едно ниво на подбрани децата, проблемите са други. И не само комуникацията, защото като вълнува децата са други, учителите трябва да могат да говорим. Тоест аз пример няма как да дам. Това са милиони хора, които ежедневно, имайки методологията, я прилагат за най-различни аспекти от това, което правят. Мога да предположа да ресурс, който да доверя да. Това, което ефективността е следното дизайн, следното това много трудно се разбира и в бизнеса. Защото хората сме свикнали, че като едно нещо, като го направиш край. 6-2 край, там спира. Дизайнът обаче работи на цикли. Той е итериращ процес. Тоест, когато вие стигнете до край, който не е ефективен, се връщате в началото и виждате в ново кръпче, защо не работи. Може би нещо от входящата ви информация не е било така. Имате нужда допълнителна информация. Примерно имате нужда да срещнете с родителите на три конкретни деца, които правят по-сериозен проблем. И не сте го направили. Знаете защо? Какво става там? И почвате от начало. И най-накрая ще стигнете до по-адаптивно решение. Ако тогава не сте пак доволна, влизате, защото някъде по пътя този процес позволява да се провалите бързо. Тоест да видите какво не работи сега и веднага, за да го промените в този контекст, грешката е добре дошла. Защото тя не показва да промене и съм много за грешки. Тоест това е на това учим и децата, но възрастните, които
идва настройката, те са тези, които трябва да предадат. Значи, ако ние не вярваме в това, и ако грешката продължава да е фактор, и ако ние смятаме, че сме стигнали края и не продължаваме напред, не се развиваме напред, нали това няма как да отиде приманиците, които стоят срещу нас. И в този смисъл, хубавото на процеса е, че се върти. Хубавото на този наръчник е, че ще даде конкретни инструменти, които в някаква схема ще работят за конкретни казуси. Георги, който работи с големите хора в компаниите, иска нещо да каже, да кажа с кариерата да риза. Аз ще се опитам да дам един пример, който току-що ми хрумна, без той да знаем, че е приложен реално, но просто за да илюстрирам ситуация в класна стая. Може би даже примерно даже да е в детска градина, да не е в училище. Учителят наблюдава, че децата дивеят страшно много. Просто в един момент през деня поведението им става абсолютно неконтролируемо и те буквално издивяват. Или естествената мисъл е, окей, имам идея, тези деца най-вероятно са влезли в такъв период или като се съберат заедно нещо им става, аз ще ги разделя, ще се опитам да не ги събирам заедно, за да може да са по-спокойни и това нещо не работи, защото е на принципа, има проблем, имам идея, прилагам я, пак нещо не работи, не знам какво да правя. Да речем, че трябва да подхождате дизайна си. И той вижда, че дивеят, нали, опита се да наблюдава поведението и да извлече някакви непосрещните техни нужди. Изведнъж той стига до извода, че всъщност, когато приключат някакви задължителни занимания, те някои от тях се насочват към някакви кътове, но понеже виждат, че много от предмети са поставени на по-голяма височина, отколкото могат да стигнат, те се опитват да стигнат, не става, опитват втори път и се отказват. И даже тези деца, които искат да направят нещо в това останало свободно време, не правят нищо. И съответно, като не правиш нищо, нали, най-лесното един е бутва, другия, третия, четвърти и се започва някаква игра. И понеже той ги наблюдава, решава с някой от тях да говори. И в разговора разбира, че да, той си валидира предположението и казва, да, всъщност, те просто не достигат голяма част от материалите, с които могат да се занимават. И заедно с тях, въвличайки в процеса, казва, добре, ето тук имаме сега един час свободно време, с какво може да се занимаваме? Дайте ми примерно 5 неща по брейнсторма, които можем да правим през това време и се започва. Може да рисуваме, може да пикираме, може да правим така, така, така. Добре. Как може да си улесним нещата така, че тези неща да ги правим? И в процеса на брейнсторминга излиза всъщност едно детенце, което стои на рясток, абсолютно хипотетично разказано, което не се обажда, не се обажда, и как казва, ами ние не ги стигаме. Аха, как може да направим така, че да ги стигаме? Ами, ето тук ще вземем по-ниски полички и ще ги преместим. И в един момент пробват да го направят. Много просто нещо. Преместват ги и се оказва, че голяма част от децата вече могат да си намерят занимание. Примерно, ако искаме хепи. Ако се оказва, че това не е добро решение, се връщаме и виждаме. Може би наблюдението не е добро. Може би и това не е проблема. Може би идеите ни не са достатъчно добри. Но ето пример на гледане, как е едно много просто нещо на пръв поглед, от което може да отсечем вляда. Например, децата, те са с някакъв чувствителен период, те като ги събереш там трите момчета, ясно ще се сбият и да отсечеш. Всъщност, може да бъде решен с дизайн мислене, ако се следва един такъв процес, който е ориентиран около някакви непосрещните изгледи. Не знам, аз добре го изстримах, но това е което е хрумна за много прост пример в пълен контраст с промяна на една цяла образователна система. При големите, между другото, е също. Там има очевидни неща, които всички ги виждат, като например, че може да имаш нещо, което да не го стигаш, буквално или преносно. Но много често ситуацията е такава, че никой даже не се замисли какъв е реалният проблем. Защото хората бързат да мислят за решението, а не се замислят всъщност, че може да решават грешни проблеми. На дизайн мисленето основна характеристика е да ни помогне да решаваме правилните проблеми. Ето повечето случаи се третира като цяло някакъв признак, а не реално. Да, да третираш симптома, но не е да. Истинската болест. Такава метафора да използваш. Това, което имам като усещане до тук е било да дадем въпроса, като се дошли от родители. Въпросът идват от родители и от учители. Също търсим и на двете нива, практическото ниво сякаш. Да отворим чашата на тези 36 инструмента.
И благодарение на своята практика, всеки един от нас като учител, например, би могъл да прецени къде и как да използва даден инструмент. Може ли да направим това, за да си отговорим много бързо на много въпроси, а не да търсим този или онзи удачен пример? Ситуациите не са различни. Инструментите са фантастични и работят във всяка ситуация, могат да бъдат добавени в проекта. Това, което отличава топ фасилитарите в дизайн мислене от тези, които са чели и вълнува темата, е това, че има комбинация от инструменти, които решават конкретни казуси, но те са специфични за казуси. Това вече е усет и интуиция, която е разработена. И опит също така. Точно така. И това, което ние правим, примерно с готовите проекти същото. Там инструментите са избрани толкова внимателно, че да стигат до крайната цел. Тоест, ние имаме една цел в началото и за да стигнем до това детето, примерно, да може да се провалило в среда, която е сигурна и то да види, че може да бъде пак, трябва да има набор инструменти, които при това да се пречествали. Това, което ще се случи с наръчника, там има разиграни доста ситуации за учителите, които можете да пробвате и да тестите. Така че да стигнете до решение в конкретни казуси. Това го прави той. Те са подбрани лесни инструменти за всяка среда, които са уместни, защото инструментариума като всяко нещо и като всеки един метод е ясно, защото има хора, които са много навътре и са професионалисти, тези, които не могат. Това е как владееш методологията. Не просто да я познаваш, а да владееш. Аз също бих добавил тук нещо много кратко, че ние затова използваме думата овластяване, защото това не е някакъв метод, който ако не следваш 1, 2 и 3 точно, си се провалил и ти скъсваме сертификата, то даже няма сертификат за. А всъщност не знам, може да се издават. Но по принцип, нали, дипломи, това не се гледа. Целта е да се даде, да се даде един инструмент, един метод и най-вече една нагласа да се оформи, която наистина помага на учителя точно следвайки собствения си опит и в конкретната ситуация, ако става просто учител в случая, да му помогнат да реши проблема. И той да ги използва гъвкаво и сами учител ще се провали. Един инструмент, че проба няма да станеш, проба да наблюдава децата, ще види, че нещо не ставаш, проба да говори с тях, няма да се получи. Но важното е, че можеш да разчиташ, че има едни стъпки, които ако ги следваш, ще стигнеш до някакъв резултат, без да това да е някакво слято следване от типа на едно следва точно от две, от три, нали, точно от четири, нали, това приключва. Така че в този смисъл аз съм съгласен с теб, че това не заменя учителя или не го превръща в равнопоставяне на всички останали, напротив, целта е да му помогне да се справя по-успешно. И това, което искахме да видим всъщност, и ще бъде евентуално в този наръчник, който ще бъде готов след 2 месеца. А нашия достъп до този наръчник е как? Той ще е безплатен. В смисъл, безплатен. Онлайн. В смисъл, няма да е на хартия, но това е онлайн, да. Имаме лиценза от Предио, които са го създали, да го преведем на български, да го разпространяваме безплатно в България за български експерти. А реално той сега е на английски, до сега не вече. Да, можете. Казва се Design Thinking for Educators, може да се свалите в версия 2, е най-новата, апдейтната и така че можете да си го ползвате спокойно. Има и сайт, където е разхвърлен и сайт. И последващи дискусии ще дойдат вече след това. Това е вече след като сме готови. Това е само крайна тази добавка. От гледна точка на провала е истина това нещо, колко е ценно за учениците. Миналата година, когато започнах да продавам в 8 клас, те бяха супер стресирани от матурата, през която бяха преминали. И ние трябваше да правим разни неща и те супер много се страхуваха да направят това начало, защото ти беше адски много това да не се проведат. И това според мен дава също нашата образователна система какво създава, какво лошо влияние на децата. Защото тя ни задава такива, че те се страхуват от провал, да се страхуват да пробват, а това е много фатално. И тук родителите също имат косвена вина, защото иллюзията, че ти, ако не си вземал труда да си тъп, е тъп адски. И там е огромна част от проблема. А ние видим как да е на матура за четвърти клас, представете си едно, което изкара три на матура за четвърти клас, какво мнение то ще има за себе си, това е недопустимо. Аз ще дам един пример, приятен и който може да е може би за финал. Карл Дуейк, не знам колко от вас знаят за growth mindset, т.е. прогресивно мислене срещу fixed mindset, което е фиксирано мислене. Това е 83 годишна бойна психоложка, която създава и работи по-скоро върху концепцията какво означава прогресивно мислене.
Прогресивното мислене означава да си даваш сметка, че можеш да се развиваш и зависи от теб. Ти си този, който определя темпа на развитие, ти винаги можеш да се развиваш повече и повече през целия си живот. Срещу фиксирано мислене, което означава, че твоите умения са фиксирани в рамките ти, толкова можеш и до тук стигаш. И въпреки че всички си мислят, че прогресивното мислене не е така, защото образователната система най-често насърчава фиксирано мислене заради тези параметри, в които оперира. Карл Туек миналата година прави страхотен експеримент и има TED, ако пуснете лекция за този експеримент, който има български субтитри, в YouTube можете да гледате, в която правят следното нещо, че как се обикновена гимназия, нищо специално във връзка с учебното заведение, махат формулирането на оценката 2F, нали, който е в Америка, в гимназията, за да можеш да минеш напред, трябва да си вземеш всички изпити. Минал, не минал, това е което ти е. И тя заменя не минал с един много семпл израз, който е все още не, not yet. Т.е. ти ще го минеш. Ти имаш възможността да го минеш, зависи от теб. И казва, че точно тук се вижда разликата в студентите. Повечето студенти, които когато получат все още не, грейват. Това са студентите, които така или иначе все пак имат прогресивно мислене. То останало в тях. Казва, окей, нали, това им дава силата и позитивизма, че те могат да опитат пак и че зависи от тях. Всичко ще е вярце. Естествено, винаги има деца, които казват, които това е тотално, аз се отказвам, аз не мога да продължа, повече спирам до тук. Но една малка промяна в това какво казваш на децата и как го казваш, може да окаже огромно влияние върху начина, по който те възприемат своя принос в собствения си живот. Замири се на вечеря. Тук са ви дълга ни вратория. Аз мисля, че ние бъдем толкова много теми за образованието, но че това, че това е къща, може да се не мислим на нужда, да се върнат в някаква друга програма, нали, така поредица от всичките тези неща. Това, което обаче искам да си ясно да кажа като заключение, именно от думата на Георги. Овластяването има два важни елемента. Участие и посвещаване. Значи без това да накарате хората, от които са въвлечени, от които зависи, които ги засяга, а които да участват, да допринасят и да се чувстват собственици на идеите и на начина, по който ще ги реализират, няма как да стане като овластяване. Това винаги предполага активно участие, много активно включване. И второто е, това винаги изисква време. Нали, смисъл, трябва да посветите в началото обикновено доста повече време. След някакъв период от време нещата почват да се случват по-бързо. Нали? Но това не е подход, който мислиш, сега ще дойда, ще направя като в инструкция 1, 2, 3 и за кратко време резултата ще се получи. Не, това е идея, това е подход, който изисква такъв вид инвестиция от всеки един човек, който иска да го прави. Благодаря.